Честита нова година! Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете сплотени, преживявайте ежедневно удоволствието от това да общувате помежду си, включително с малките деца, защото е възможно, защото е прекрасно и сплотяващо преживяване това да си говорим и защото улеснява ежедневието. Казвам се Михаела Калинкович, съм логопед, имам удоволствието да помагам на родители на малки деца, да ги подкрепят в процеса на проговаряне в домашни условия и то по приятен и сплотяващ начин. И то във времето, което така или иначе прекарвате с детето, имам онлайн програми по тази тема. А сега директно към темата. Как проговарянето в ранна възраст, т.е. своевременното проговаряне на детето, помага на самото дете да се адаптира по-добре в яслата. Много родители ми споделят, че са склонни да изчакат детето да тръгне на ясла и тогава там да му помогнат да проговори. Да, обаче това при някои деца се случва така, но по-скоро по-рядко срещано детето да проговори в яслата. Много по-чест вариант е, когато там то се стресира, отсъства често, защото се разболява и всъщност топката се връща отново в нашето поле, като родители. Погрижете се за детенцето ви да проговори своевременно. Нормално да проговори, нормално да му тръгне езиковото развитие, а не да изчаквате някой друг да се погрижи за този процес. Нормалното езиково развитие ни насочва, че около годинката, от година до година и половина се появяват първите думи. Тогава, когато детенцето и прохожда, двата периода така вървят ръка за ръка. Така че ако детенцето все още е около годинката и се чудите как да го подкрепите, може да се включите в мини-курса и да разберете повече. Дечицата, които проговарят около годинката до година и половина, казват първите си думи. Да, тези думи може да са опростени от към срички, може да липстват звукове, което е абсолютно нормално за възрастта, но все пак се разбира какво детето иска или не иска. И това дете отива много по-подготвено в яслата да говори какво иска или не иска, от какво има нужда. И съответно да може да регулира поведението на възрастните спрямо своите нужди. А това е прекрасно, това е сила. Защото то може да иска допълнително и да е още гладно или тази храна да не му харесва, може да дори да е алергично към нея и да му става лошо и то ще може да подаде информация на медицинската сестра или леличката. Може да му се ходи до тоалетна или дори да се е напишкало или наакало и отново ще може да подаде информация на леличката или медицинската сестра. Може да го е страх, може да има някаква потребност, може някой да го е ударил и да го боли или някой да го дърпа и това да му е неприятно и то ще може да каже. Дори с по една дума пак ще може възрастния, който се грижи за детето, да се ориентира. Но ако ние оставим детето неговорещо, общуващо през крясъци, писъци, тръшкане, през поглед и жест, това са много малко инструменти, с които то може да подаде по достъпен начин информация на възрастния. Много възрастни непознати за детето ще се изнервят, ще се напрегнат, ако то реве и през това се опитва да подаде сигнал, че нещо не е наред. Те не са мама. Нормално. И те имат още 20 в екипа, още 20 деца, за които да се погрижат. Нямат това време и енергия да отделят персонално, индивидуално много време на всяко едно детенце. И там се чупи веригата. Родителя си казва, но те трябва да ми помогнат детето да проговори, или те трябва да ми помогнат детето да се научи да ходи на гърне, или да му направят прехода от това да спре бибероната, или да направят прехода от това да има следобеден сън. Но това са изключително много задачи, които делегирате на този екип, а те имат наистина много деца. И това не е тяхна отговорност. Това се случва вкъщи, в семейството, с мама, с тати, в домашна обстановка, още след появата на детето. Има как и не е срамно да потърсите информация за това как да подходите към детето, как да организирате средата, на какви игри да играете, така че да стимулирате проговарянето му и то да тръгне с един летящ старт в яслата. Да, боледуват, дори и говорещите деца боледуват, но когато са там на място, на терен, те се справят много по-добре. Много по-уверени са, че могат да кажат какво искат или не искат и всъщност да се защитят, да се погрижат сами за себе си. А там в яслата мама я няма. И там мама не може да говори вместо детето. Мама не може да се погрижи за детето, да го нахрани тя, да го облече тя, да говори за неговите нужди, защото му разбира по погледа какво иска и не иска. Там мама я няма. И там е важно детето да може да се опре на собствените си сили и способности. Говорът е сила. И ще го повтарям многократно. Говоренето е сила. Дава възможности. Дава възможност да се самозащитим, да се погрижим за себе си, включително и от ранна възраст. Не отнемай това на детето ти. Дай му това предимство пред останалите деца, които общуват с тръшкане и плач. Помогни му да проговори в домашни условия, през контакта с теб. Защото това е подарък, който му даваш за години напред. Включи се в мини-курса "Първи стъпки в проговарянето". Последвай ме за още полезни съвети. До скоро!